Права клипче сега. Не, сега съм на клипче, после на снимки. Не мога да го прекъсна. Колко стотин овце имате? Само 800 овце. Und ist denn mit den Schafen? Wer ist da gut für die Schafe? Ich glaube, wir gehen in der Frau mit drauf. Deutschland wird ziemlich schlecht. Keiner will dich mehr sehen. Na, pa' nachher die Ovce. Na, pa' nachher die Ovce, Човек. Nee, 800 Ovce, ja. В мен се разхождат. Да. И пасат като диви. Пълниха са дебели, бе. Аз такива не мога да видя в България. Аз ти казах за кравите, като ти разказвах преди да се ти какво видях. Тука и там. Това си като дресирани, бе, човек. И кучетата идват назад, а ние да там. Шкет се разхождат. Разделиха се. Ще ги контролират. А, така. Не, не, ма само с един вик всичките овце там, кучетата тук. Нямаше аспект. Виж какво да си рофим кучета с около него. Това са някакви специални породи, човек. Не, пазачи на овце. Не, абсолютно. А, Фред, затова е махнал оградата тук. Аз се чудих защо. Защо? Да ма пасат. Да ма да влизат да пасат. И едат ябълки. Те ще влизат да ябълки едат. Едат ябълки, те. Нека ядат. Няма такова нещо. Такова рупане. Кои са хубави? Да, е, тия са с някаква особена вълна, не се закачат да, така като нашите. Те са постигани. Не знам, вече по това време. Това не знам дали не напред ли е това пред. И не се знае. Това на тези не се си извозваха ябълките. Бати на чест.